Хайде бързо. Снимам. Ема не, то си върви. То си върви, ние си говорим, киното си върви. После ще ми дадат по телевизия. Кажи сега, Виц. Дай сега да направим едно черно. И въобще черно-бяло е хубаво. Снимам. И въобще ми изглежда добре черно-бяло. Я са още. Единствено ще само или твоята такова ще ги направим на твоята рокля червена или Марина това. Да. Това ще иде на черно-бяла и само с червена. Снимам по подтекст. Да не е подтекст. Не знам. Не знам, защото аз се организирах за това. Много си хиляди. Там бяхме по-сериозни. 89-та нещо. Да, Режима беше минималко ме. 3, 4. 4. Нищо има и черно-бяла сега такава вече с... Тогава само две семейни имаше. Супер си. Само ние бяхме семейни. И... Вичо беше приятел. Вичо го няма никак. Така. Да, снимам. Нещо с усмивки, тук сте сериозни това. Даже съвсем Сега вече трябва да се... А сега вече... Айде една усмивка. За баташкото кола. Айде, сега една усмивка. Айде, снимам. Живота е... Манче с грозд. Дайте. Всички ли сме? Да, добре. И това е вярно, че... Сериозно, защото знаем какво ни чаква. Сега не много. Мене ни харесват така на примеристите, иначе се видят после. Така, айде, гледаме на това. Може да го спрем. Нека се снима. Добре. Има карта. Има лента, той е също. Лента, има лента. 8 километра. С звук. Тук всякът са малки, не мога да преценя. Не. Последните много ми харесват. Добре, важното е композицията. Дайте сега по една снимка така мъничка да има. Да, хубаво е. Който има да... Така че те и от тук могат да се... Тук се видно. Абе, Да, защото много такива всеки може да си подбере от тия кадри, които няма да влизат. А какво ще къдеш и слагаме манички? От друга страна пък И там на димляна да има от друга черни страна пъти. пък от тази стена, да не е такова. Защото сега, примерно... Последната най-хубава е станала май. Чакай да я приближим. Има ли звук това? Затова трябваше да се снима цветно, защото сега тази последната не може да стане черно-бяла. Един заек събудил, събудил се и него го няма. Защо ти мигнал трябва да смени? Кой ми? Аз Не, той не ми гледа надолу. Няма да гледаш надолу. Предишната... Може и да мигнала. да. Айде, още един път се смеем, айде. Смещи се обаче... Смещи се. Значи по принцип на нас може да се взема от отделните кадри. Може би те Ще- да ги има на микрофон, да. Вече сме с... Той диван. Да виж, тук има красота някаква, виж как се... Така. Това не е ден, когато е бил. Айде сега изведнъж ми Сега напомни за вече е баташкото поединично. Айде. Добре, готови ли сте? Снимам. Айде, чички. Айде. Че Пак малко мига на втор. Да. така ли сте? Айде, още един път. Ще го направим. Без да гледаме и това. То заслепява. Ако искаш дай да ме. я направи този път, за да... Айде, те са цветни сега. Вече всичко е Вече с сме Широко отворено. цвета на на утрешния ден. Снимам. утрешния ден и час. Супер! Крамове за добре. Да, ма се крамове за добре. Всички са с отворени очи. А предишната или последната? Аз специално си не... Ще пушам това тук. Поне като ще дигаме Да. Ето. Човече, аз вече не знам какво трябва. Сините Пазваме. Да.